Маняци, следващия клип е господарски репост. Преди два месеца направих реакция на най-нелепите български кандидати за власт, разбирайте, от изборите тази есен. Ако не сте го гледали, приятно гледане. Ако сте го гледали, пък изгледайте го втори път да го затвърдите, пък може да сте го забравили. И така. Моят труд, твоя кеф. Ало, я ме свържете с Стефан Домакина, бе. Здрасти, бред. Аз съм чефо един незначителен клон на господари.com, но с най-голяма любов успях да събера най-колоритните изборни плакати на местни избори 2019, чийто финал предстои едва след няколко дена. Не сте предполагали, че съществуват такива хора, гарантирам ви. Преди обаче да започна с ловките пиар-ходове на жадните за народна любов и устремени към българофилството кандидати, представям ви нещо грандиозно и епично. Това не е новата суперпродукция на Мартин Скорсезе. Това не е поредният холивудски шедьовър как хора населват Марс. Това дори не е екшън с Джейсън Стейтъм, който троши бокс офис класациите. Това е клип за нещо, което го няма никъде по света, освен в България. Това е трейлър на магистрала. Новите завършени 9 км на магистрала Хемус между Ябланица и Боаза. Не случайно се прави трейлър, защото Хемус продължава да е само трейлър на магистрала, въпреки че от 10 години слушаме как тя до 3 години е готова. Вие за завършването сигурно ще направите някой филм така с Ди Каприо, с Ал Пачино, нещо пълнометражно, нали сега? Все пак! Далеч от прогреса на Хемус обаче, нещата на местно ниво се случват скорострелно. Тук виждаме как се запълват дупки на булевард България в София. Значи според мен това е преклено жалко да е предизборно. По-скоро според мен това е някаква такава социална програма за ангажиране на хора да се борят за живота си за пари. Госпожо Фандъкова, с абсолютно същия успех можете да разпилеете малко снакс или зрънчо върху дупките. Ефектът ще е същия. Айде, няма нужда от тези напъни. Време е да пристъпим към моите най-нелепи 10 кандидати за власт. Следващата класация е създадена с любезното съдействие на Теодор Михайлов. Истината е, че тя поражда още повече съмнения в мен и започвам да се чудя на къде да поема, по кой път да тръгна. Радикален либерал ли съм като кандидата от Ловеч, който се прави на някаква кръстоска, очевидно между Конан Варварина и Свети Георги, с палмички? Радикален либерал, дегенерат ли съм като... Тук мълча пред краля на шоу-бизнеса. Или просто се припознавам в мошенници, които ми обещават спокойствие и сигурност, но доказано техният коефициент на полезно действие към обществото по 10-балната клони някъде към минус 100. Незаменим в святото дело сте, господин Чоков. Само като ви видя лицето, една топлина ме облива. Един такъв уют. Ставаме едно спокойно, мирно на душата. Е, какво правим с това? Е? Десете най-нелепи изборни плакати само за вас, само сега. Георги Георгиев готи. Да направим от тиквата тиквеник за народа. Готи, сериозно ли, брато? Сериозно ли, брато? Аз не ме е още от първият. Що за политика е това? Що за курс е този? Ако някой ми каже тук какво оригинално нещо да кажа, да ми каже, защото на мен просто ми е нелепо. Готи, мисля, че с кандидатката от Воля Диана Салова много ще си напаснете. Вече голи снимки на дамата лъснаха по повечето социални мрежи. Аз абсолютно допускам шанса вие да имате някаква такава колаборация в тези сайтове заедно, не знам. Защото са мокрички. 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 Русица Кондева, кандидат за общински съветник в община Разлог. Ох, мамо. Кокошка от всякъде може да лети. Ето това е истинският кандидат за власт в Разлог. Истински устни, истинска коса, дама от народ. Мръсница! Като я гледам, резко се политизирам и започвам да мисля за преборване на демографската криза. Милен Ганев Минев, кандидат за кмет на община Тетевен с интимното и съкровенно мото Аз и ти. Небрежният чар на господин Милев леко ми напомня по развеселено третата ракия месопроизводител, но аз съм убеден, че господин Милев е един много сериозен тетевенски млад визионер. Атанас Николов, костенец за хората. Наско още живее малко в старите уестърни, напомня ми даже на Гари Олдман, който играе в един филм гангстер по време на сухия режим в Америка.
Но това не значи, че Наско стои на сухо. Даже ако си ходи така по улиците в Костенеца, съм убеден, че всяка костенчанка ще му е в краката. Всяка костенчанка ще... Сергей Ценков. Сергей. Гей. Гей. Сергей. Кандидат за общински съветник от Християн-демократическа партия на България. Тук имаме абсолютно всичко нужно за управлението на един човек. Християнство, поради приликата с Христос. Патриотизъм, поради родните шевици на Ленината риза. Щото ако беше с костюм, нямаше да е толкова загрижен за родината, нали? И разбира се, логото, доброто е възможно. Аз вече се чувствам грешен, ако не гласувам за него. Атанас Атанасов, кандидат за кмет на кметство Обнова. Тука, брато, е някакъв тотален мишмаш. Значи, тук имаме СДС, ВМРО. Македонска. Колко здраве? 3,20. ПЗНС. България на гражданите. Що за политика е това? Що за курс е този? Общо взето, Наско е подкрепен от всеки възможен. Чудя се само защо на плаката не са посочени също Съюза на българските художници, Алтернатива за Германия, гръцката Сириза, както и Дисниленд. Тук просто няма грешен ход. Ти гласуваш за него и ти си спокоен, че той ще угоди на всички. Сори, Насе, отпадаш, брат, дори намерих по-подкрепен човек от теб. Генчо Генчев, човекът, който хем е независим, хем пък в същото време е подкрепен от ГЕРБ, БСП, ДПС, Съюза на пенсионерите и Съюза на земеделските кооперации. Так! Каменушки? Връчат? Каменушки? Никой нищо не може да му каже. Човекът е независим. Той е хем ляв, хем десен, хем еничър. Ама не. Хем пенсионер, хем земеделец. Няма лабаво, брат. Пък и с такъв мъдър слоган, който е така далеч от тавтологията. Работата е най-правилната политика. Ще продължа да работя. На сърца ни да олекне, да живей труда. Много ми напомня някакъв ретро-скочнярски вариант на Боровото бачкай. Още докат лезем всички коста, моста, нищо вишива, избачкам доста. Генчо, само ако може, не ни избачквай. Генчо, ти си човека, бро. Роза Николова, кандидат за кмет на община Бойчиновци. Изберете красотата и отговорността. Добре. Да. Обаче съветниците на Роза са хората, които ще обърнат играта. Номер 102, като го гледам, поне е на 102 години. Не съм сигурен дали номер 103 е още между живите, защото са решили да му сложат черно-бяла снимка 2019 година. Или може би това е някакъв... Или може би това е някакъв ретро филтър на Инстаграм, за да се достигнат младите, не знам. Номер 104 и 105 няма да ги коментирам, защото те някакси само като ги види, те ти вменяват някаква вина само с поглед. Така че продължавам нататък. За младите на Варна. Ето аз съм млад, аз съм от Варна и някакси не успявам да установя някакво представителство за властта от тези хора там. Така не откривам представителство в маската, която стои като изтипосана отпред, като в някакъв клип на псевдопровинциален рапър. В тримата мъже от ясно, които повече приличат на съседите, които ти крадат нета, или в тримата мъже от ляво, които не изглеждат много наясно защо са на снимката. Какво за Бога правя тук? Или просто пък да спестявам за розова спортна кола, което ще ме идентифицира като човек, милеещ за варненци. Първата позиция обаче се разделя между най-криминалните господа и откровено ви казвам, аз не знам и не мога да преценя на кого не вярвам повече. Марек Петров, с чието вежди може да се чистиш между зъбите. Радостин Димитров, който има решение за казичене, но на мен лично повече ми прилича на продавач-консултант на плод зеленчук, готов за физическа саморазправа. И Димитър Боянов, който нагледно ни показва как щеше да изглежда Веселин Плачков, ако пиеше 7 години подред всяка вечер медицински спирт. Маняци, благодаря ви, че гледахте клипа. За да стана и аз един ден кмет, цъкнете един лайк. Коментирайте под клипа кой е вашия любим кандидат от вече изброените лидери. Ако имате някакви съмнения да гласувате, спокойно, не сте единствени. Аз даже съм в ступор след изброените талантливи кандидати. Аз съм Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси. Стефане!